Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Симеонов! Казахте първо по една от точките на репликите ми, че сте съгласни, че стимулиране на раждаемостта е един от елементите за справяне с демографската катастрофа. Като приемате, че един от елементите трябва ли, тук е мой въпрос, трябва ли този елемент да го отхвърлим и да не работим по този елемент и да стимулираме раждаемостта? И второ, в моята реплика искам да ви припомня едно ваше изказване от 2017 година, как третото дете трябва да бъде дете на държавата. И ще цитирам, за да сме точни. Държавата ще стимулира финансово раждането на трето дете в семействата в България. Вицепремиерът Валери Симеонов заяви пред журналисти, че ще се поемат такси за детска градина, ще се дават помощи за дрехи и учебни помагала, така че третото дете да не се превръща в тежест на българското семейство, а да бъде насърчавано раждаемостта от държавата, тъй като броят на семействата с три деца у нас е много малък. По думите му, държавата трябва да поеме своята отговорност, включително и финансова, ако иска да промени тенденциите в демографията. Като говорите с факти, искам да кажете пред нас и пред колегите, какво от това, което вие сте обещали, сте свършили. Благодаря ви.